слабо играхме днес. Как я го кажа, няма да сбъркам. Поемам цялата вина, естествено, винаги когато отбора загуби, най-виновен е треньора и е нормално да е така. Но ясно беше, че който сбърка, той ще загуби днес на матч. Сбъркахме, не искам с това да хвърлям цялата вина на нашия вратар, нали? Защото ние пък в атака нищо не направим. Така че винаги мога да получим един гол, но просто не можахме да направим обратно, да обърнем играта, да вкараме гол, защото без да вкараш гол, много трудно мога да вземеш точка или три. Сякаш пресата на Верея, особено през първата част, ви затрудни и в крайна сметка, според вас, с какво ви надигра Верея, освен с тази грешка на Пирин и гола на Волчински? Аз не виждам. След гола имах още една ситуация, ние преди това имахме една-две ситуации. Мисля, че горе-долу играта беше равностойна. Не са ни надиграли, кой знае с какви голови ситуации пред нашата врата, но те имаха късмет да отбележат гол и затова ни победиха. Направих. Като че ли също агресия 3-0 и 1-0, като стана едва последните 4-5 минути сега около 5-та после от нас? Еми няма да се оправдавам, няма да са чисти нападатели. Може ли да, когато нямаш нападател, е много трудно да си агресивен. Ти можеш да отнемеш топа. Нали, като отнемеш, това трябва да развиеш атаката, трябва да има острота. Човек или двама, които да вършат тази работа и това е една от причините. И още ми подказвам, не обвинявам никой, мисля, че аз съм най-виновен и затова ще така страдаме на тези дни. И следващия матч трябва да излязаме и да ги зарадваме тези хора вън, защото те не заслужават такива изяви от нашите. Продължавате ли да търсите нападател? Продължаваме, но всички знаете, че е най-трудно да намериш нападател. Не само в България, и в Европа. Знаете какво струват с тези нападатели. Ще опитаме тук и месеца да дай Боже да намерим, защото просто ще имаме проблеми, ако не намерим. Въпреки победата над Витоша преди няколко дни, вие направихте немалко промени в състава си. Каква беше причината? Една от тях бе Крумов, който е контузен, но все пак. Да, той е контузен. Другите не са в най-добрата си спортна форма. Имаме момчета, ето и днес, които играха на защита. Те мисля, че се свършиха перфектно работа. Ние нямаме отбелязан гол в нашата врата заради нашата защита. Тя се справи добре. Но след като не отбележиш гол вече, няма шанс да спечелиш точка или три. А Локомотив има ли опция за друг вратар? Тъй като и Окопир го втори пореден матч, можем да кажем, че допуска гол в своята врата. Не, възможности на другия вратар, няма проблем. Но мисля, че това не е. Акцентът не трябва да бъде върху грешката на Пирин, която направи. Всеки вратар много сбърка, нали? Естествено, че ще дадем шанс на всички футболисти. Затова сме ги взели да пазят, не само да стоят на тейка.